Здравейте! Здравейте! За клиентите на Real Estate Димитри днеска ви представяме еднофамилна къща с провалта Портофино, 700 метра от морето. Парцела е 200 квадрата. Къщата е 50. Голяма веранда. Готова за живеене. Една спалня. Кухня с канапе. Баня с тоалетна. И да кажем хол. Цената на този имот е 145 000 евро. Благодаря.